Уважаеми господин Председател, дами и господа народни представители, господин Министър, господин Вицепремиер! Благодарим за това изслушване. Определено ситуацията, в която се намираме в момента всички, не е много розова. От една страна имаме едни поети ангажименти. Знаем, че за правителство на Кирил Петков и Асен Василев най-важен беше проект с батериите. Един доста лесен на пръв поглед проект с непознат до момента като размер и корупционен риск. Но това беше важно към онзи момент. Към този момент обаче, благодарение на това, че правителство на Кирил Петков не се занимава, имаме изключително голямо закъснение с териториалните планове за справедлив преход, които определено щяха да направят ситуацията сега малко по-различна в Маришкия басейн и не само там. Вече има одобрени, ще разполагате скоро и с социалния климатичен фонд на Европейския съюз, който разполага с над 90 милиарда евро, които са насочени именно към енергийно и транспортно бедните, които, за съжаление, в България са, въпреки че нямаме дефиниция, по Евростат рекордни като размери по различни проучвания. И, за съжаление, в настояща икономическа ситуация с недобра перспектива, за съжаление, риска още повече български граждани да изпаднат в тази категория е огромен. От тази гледна точка ви призоваваме, колкото е възможно по-рано, да започнем и ние, и вие да работим по националните планове за социално-климатични планове, които са насочени именно към тези групи. И когато говорим за Repower EU, доколкото разбирам, имаме някакъв драфт на проектите, важни са обаче детайлите, призивът ни е всички тези проекти да бъдат насочени максимално към гражданите, към енергийно бедните, защото целта на тези инвестиции е не просто да подпомагаме, а колкото е възможно да свием дела на енергийно и транспортно бедните хора. А именно, да ви го кажа по най-простия начин, да могат хората заедно с европейските пари да си направят соларки в домовете, които ще им намалят разходите и да имаме една мрежа, която ще позволи тока им да бъде изкупуван, така че това драстично да им намали разходите като домакинства, а не по сегашния модел да изграждаме соларни паркове и ферми, което е най-лесният вариант, само че там много малка група от обществото прави много голяма печалба. Тези, които са енергийно и транспортно бедни, остават на заден план. Това ни е призива, колкото до 40% намаление на емисиите, те има и друг начин да бъдат постигнати. Предполагам, че вие го знаете също много добре. Само от енергийна ефективност на сградите можем да намалим с 42% емисиите на парникови газове в България, нещо, което е напълно постижимо. Но има и много други теми свързани. Съжаление, климат и енергетика вървят заедно. Знаете, една тема, за която не сме говорили, тук всяка година става тема покрай снабдяването с дърва на хората, че има европейски директиви, които скоро ще направят горенето на дърва, говорим в един по-дълъг период от време, невъзможен. И там трябва да търсим вариант за тези хора, как отрано да ги подготвим и да подготвим програми, които да им позволят да заменят тези енергийни мощности, които те ползват къщи за отопление, с нови технологии, модерни технологии, които, разбира се, няма да им повишат и разходите. Това ни е фокусът, това сме чули по време на кампанията. Държим да ви го кажем и на вас, и наистина това е основната ни цел. Как да намалим този дял на хората, които по някакъв начин страдат, живеят недостатъчно отоплени домове или много значителна част от разходите им отива за отопление и за електрическа енергия. Това не е голямата цел. Мисля, че това трябва да бъде и голямата цел и като държава. Благодаря ви. Благодаря ви. БСП за България.